И сега при нас в студиото и пред вас зрителите на Делници е Иван Габеров. Добър вечер. Добре дошли, господин Габеров, доктор на науките. Благодаря ви за това, че дойдохте днес в нашето студио. Аз държа в ръцете си една книга. Искам да започнем с нея, която вие донесохте. Подслушен живот. Разкази. И като имам предвид какво казахте преди доста време тук в нашето студио, ако не се събудим от този оруелски сън, не знам какво ще ни се случи. А вие направихте живота ни подслушан. Всъщност, господин Колев, вие сте почти съавтор на това заглавие. Защо? Защото по време на предизборното студио за избори на Велико, на Народно събрание, извинявам се, в април месец, ми зададохте въпроса, не водим ли много послушен живот? И аз тогава ви отвърнах, че по-скоро водим един подслушен живот. Mm-hmm. И оттам нататък това заглавие ми се завъртя в главата и ми се стори като знаково заглавие за живота, осмислящ миналото. И аз си позволих в тези 17 разказа и една повест, вкарани фигуративно в книгата, да разкажа от името на един обикновен човек, полицай, по-скоро милиционер в повечето от годините на трудовия си стаж, квартален, байруси, изключително обаятелна иначе личност, мой приятел, да разкажа живота, който мина, по начина, по който го е усетил той, с неговите непосредствени допири, както до най-срамното и до най-страшното, но така и до най-човешкото и до най-възвишеното. Защото, говорейки си и по време на тогавашната кампания и след това с различни хора, се оказа, че имам недостатъка да говоря в известен смисъл академично, казано по-народному неразбираемо, и много ми се искаше да кажа нещо по начин и с езика, на който да бъда разбран. И всъщност тази книга е опита ми да кажа какво мисля за миналото, за социализма, за демокрацията, за всичко, което почти вчера се е случило, тъй като тя завършва с февруари 2021 година. По един друг начин. Да. И това е всъщност текста, който предлагам. Не съм прочел разказите, но прочетох съдържанието, което съвсем така се намества в днешното време, в времената, в които живеем. Например, Напред науката е слънце, Борци народни, Представител на социология, Пито Платено, Така е онака и така нататък. Страхотни заглавия. Всъщност, Байруси разказва на една скромна компания от мен, аз също съм герой в тая книга, и моят приятел Любо Бояджиев разказва отделни случки, единия спори с него, другия записва и от време на време слага точка, за да могат да продължат. Ако бяхме събирали всички, как да ги нарека, подслушани истории и изречения, може би щяхме да направим многотомник. По-интересното е, че може би, правейки този многотомник, щяхме да стигнем до уния важни изречения, наречени послания според политолозите, които да ни накарат да разберем онова, на което нашия велик светец, свети дякон Левски, казва: кажи ми ти моите кривици, аз да ти кажа твоите, и двамата да стигнем до истината. Мога ли да направя едно малко отклонение, тъй като споменахте дякона Левски? Днес в град Ловеч има много бурни дискусии, защото една група хора са решили да кръстят един от площадите на името на поп Кръстю. Това не е прецедент. Преди време, ако си спомняте, в Народното събрание депутати от ДПС искаха да издигнат паметник на Осман Паша. И по-точно на Сюлейман Паша, защото Осман Паша е в Плевен, а Сюлейман Паша води офанзивата срещу връх Шипка. И
И всъщност, макар че това изглежда еднозначно като поставен въпрос, не е така. А то не е така, защото от една страна, както казват турците, българите винаги имат един втори акъл, за който се сещат, когато се обърне каруцата. Но от друга страна, дори от исторически контекст, ако този учител по френски, който е бил любимец на майката на султана и без всякаква военна кариера се е издигнал до най-висшия чин, командващ на армия в Османската империя, не беше предвождал тези 40-50 хиляди добре въоръжени и комплектовани войници на атаката срещу Шипка, а там беше един кадрови военен. Нашите герои щяха да бъдат пометени. Националната ни гордост в случая трябва да бъде малко по-всеобхватна и да разбере, че понякога слабостта на враговете ни е най-силното ни оръжие. И е време да се възползваме от слабостите на другите, а не просто да изопачаваме собствените си недостатъци. А поп Кръстю, в интерес на истината, е недоказан предател. Дядо Вазов, моя съгражданин, защото аз съм роден в Сопот, действително го набеждава. Набеждава го и Ботев. Извинявам се, нали, дядо Вазов набеждава поп Кръстю за предател на фона на Ботев, на Левски, на всички тия герои, които възраждането е превърнало не в национални герои, в идоли. Но може би трябва да имаме мъженството, ако не сме сигурни, да не посочваме с пръст и да не даваме присъди. Може би националната ни сила ще дойде тогава, когато започнем по-всеобхватно и някак по-човешки да обръщаме внимание на дребните неща, а един такъв дребен детайл е, че всъщност няма пряко доказателство, което да уличава поп Кръстю в предателство. Напротив, доказателствата говорят, че Димитър Общи със своите признания, а и с безумната си самонадеяност да обере касата в прохода Арабаконак, да, на практика насочва заптиетата и цялата тайна служба към евентуалното дислоциране на дякон Левски. Добре, да се върнем към послушния живот, който водим напоследък. Докъде ще ни доведе? Ние, господин Колев, да, напоследък изглеждаме послушни, но не водим никакъв живот. Всъщност, живота отсъства от битието ни. Виждате как дори това второ, някакси извънредно служебно правителство, което застъпи след първото, създава у нас впечатлението, че нещата зациклят, че няма правилен ход, че като че ли ние нямаме изход от ситуацията, в която сме и се въртим в кръг. Ние дори вече не осмисляме това, за което говорихте с предишния си събеседник, доцент Мангъров. Първа, втора, трета игла и колко игли още ни предстоят. Ние просто чакаме поредната. Лишиха ни от живота. Оставиха ни само подслушването. Много, много интересно, че вие предния път бяхте тук като представител на една партия, за която ще споменем на финала. Но сте една много интересна личност. Занимавате се с земеделие, доколкото знам, пчеларство, имението е ваше. С хотелиерство. Аз да, обикновено се представям като градинаря. Тъй като той има една голяма площ. Градинаря, но градинаря е издал доста книги, написал е доста трудове. Някои от тях могат да звучат, сега ще ги прочета, доста неразбираемо за голяма част от зрителите. А защо не и за нас? Например, това, което видях, психологическата парадоксалност на историята в богомилски контекст. Да, това е голямата ми докторска дисертация всъщност. И какво доказахте с нея? Какво открихте? Няколко неща, но най-важното е, че е време обществото да започне да разбира, че има фрапираща разлика между вяра и религия. Ако вярата е ускорението, с което човек се стреми към единство с Твореца, то религията е всичко това, което възпрепятства това пряко и естествено общение.
между човека и Твореца. По тая причина трябва да излезем и от конструкцията, която историята ни е вменила, че всъщност революционните ни борби са били борби за религиозна независимост и така нататък. И да се върнем към представата, кои сме ние. Защото ние живеем в един въобразен свят, в който ни е вменена история. И на базата на тази вменена история ние правим грешка след грешка, въобразявайки си, че това е наше, а нещо друго е чуждо и съответно, че тези са нашите, а другите са враговете ни. Време е да разберем, че всеки, който говори за национални интереси в България, забравя едно гигантско нещо. А то е, че българите не са нация, те са цивилизация. Те са в основата на арийската цивилизация. И когато някой фокусира усилията на една партия или на един народ в нещо изключително етническо или цивилизационно, да, той зачерква усилията на стотици поколения българи, които всъщност са били модел за цивилизационно подражание. И е време да разберем, че ние не можем да се ограничаваме в рамките на така наречените си национални интереси, нито да направя една скромна критика. Ми харесва, когато, примерно, във вашата телевизия се промотира една книга за 1000 причини да се гордеем, че сме българи. И там първите три неща са, че еди кой си измислил динамит, по-голям, по-силен от този на Нобел, или че измислил авиационната бомба. Ние сме визионерите на света. Ако ние не формулираме, не генерираме визия, с която да спасим този свят, ние не можем да спасим себе си. Защото ние имаме може други... Може би не искаме да се спасяваме, така ни харесва. Или са ни внушили по неизвестни причини, че това въобразено минало и тази внушена реалност, в която се душим, това отсъствие на живота само на подслушване, са наши естествени състояния, а те не са. Много, много странни разкази се, така прегледах набързо. Много странни срещи с обикновени хора, които мислят доста философски. А всъщност, точно така мислят хората. И аз не бих ги нарекал обикновени, бих ги нарекал ежедневни хора. Да. Няма обикновени хора, господин Колев. Всеки човек е една вселена и след като Твореца е инвестирал в него, създавайки го, той е имал своето гениално намерение от този човек да произлезе нещо. И ние трябва да си спомним какво е искал да каже Твореца чрез нас и да продължим това. На времето, преди 12 години, издадох една книга, която се казваше «Алхимията на живота». И сега бих я повторил формулата. Прерастването на страховете ни в надежди. Превръщането на тия страхове и надежди в вяра. Синергията на тия страхове, надежди и вяра в любов. И използването на тази любов за творчество. Това е алхимията на живота. Ние можем да постигнем собственото си спасение и като личности, и като българи, и като ангажирани с бъдещето на децата си, но и на света. Когато трансформираме дори отрицателните си качества в енергия на случването, т.е. в любов, за да творим, за да създаваме. И ние не можем да се гордеем с това, че не са завладели нито едно наше знаме. Ние се гордеем с това, че и в момента голяма част от света пише на нашата азбука. И практически говори на нашия език. Много милиони. Голяма част. Добре, обаче се имаше опит тази азбука да бъде едва ли не заличена. И винаги е имало такива опити. Между другото, може да скандализираме вашата аудитория, но в основата на така наречения новоанглийски език стоят 80 000 български думи. Така ли? И аз съм направил една скромна таблица от една страница, където обяснявам как с премахването на няколко наставки или с добавянето на една буквичка за думата, един човек, знаеки тия правила, за 15 минути може да освои едни 80 000 думи, смятани за английски. Уникално. И си задавам въпроса, след като знаем колко векове преди 1623 година, когато Джон Уебстър създава
речника на новоанглийски език и по тая причина нормативните речници на английски и в момента се казват Уебстър. След като той е живял хиляди години след съществуването на български език, как е възможно все още така наречената научна общност да повтаря неистините, че няма връзка между арийския, т.е. български език и новоанглийския? И как е възможно, примерно, внучето да изпревари дядо си, защото новоанглийски език е едно пра-пра-пра внуче на езика, на който говорим ние. А той се използва в момента за една тотална идеологическа преса, дори под претекст, че има някаква вменена англосаксонска или пък евроатлантическа ангажираност на нашето общество. Е, няма ли? Ако управляващите са обществото, да. Но дълбоко се съмнявам, че тези ежедневни хора, които мислят философски, за които вие казахте, че изглеждат по-умни, отколкото им вменяват, дълбоко се съмнявам, че тези хора вярват на тези глупости. Трябва да ви кажа, че това са хора, които имат едно невероятно чувство за хумор, което аз лично не мога да си го обясня. А как да оцелеем без хумор? Понякога, да ви отворя една скоба и да ви кажа на четири очи, че аз, понеже съм женен за рускиня, само хумора ме спасява понякога. Така че разбирам и тези хора за хумора. Просто то няма как иначе. Затова ли отидохте в имението? Аз го създадох. Да. И отидох. Мислих си, че това е начина да покажа на Твореца, че съм го разбрал. Той обаче е много игрив, когато става въпрос за уроци и непрекъснато ми създава изпитания дори и на тая тема. А тази хронологична енциклопедия на света? Хронологичната енциклопедия на света... Три тома? Никак не е малко. Не, те бяха седем. Да. Те бяха седем тома и в последствие аз успях да... Аз съм чел рецензии за трите. Да, в последствие аз я събрах като издател в... Светът след Исус. Един огромен, голям, тежък том, който обхващаше 2000 години от мирозданието, от целия свят. И всъщност, когато дойде време да издаваме втория том от този огромен труд, който се казваше Светът между две войни, тогава на власт беше мадридския измамник. И аз си позволих в едно предаване при Петър Волгин, журналиста, от среща срещу мен, както сега сте вие, беше Андрей Райчев. И Андрей Райчев коментираше какво чудо е станало, как един български цар станал премиер. И тогава си позволих да му цитирам Търновската конституция и да му кажа, че няма хипотеза, при която някой да стане цар, преди да е умрял предишния. Така пише там. След смъртта на царя, наследникът му свиква Велико народно събрание, което ако го избере, той полага следната клетва. И е време да разберем някакси така общността в България, дори и журналистическата, е време да разбере първо, че след като Фердинанд умира на 8 септември 1945 година, т.е. няколко години след двамата си сина, Борис и Кирил, то няма как нито въпросния Борис да се нарича цар, той има титла в Конституцията и тя се нарича престолонаследник, а още по-малко пък неговия внук, Симеон, не може да се нарича цар. И там има един интересен детайл. Да. Там пише, титли за благородство в Конституцията не могат да съществуват в царство България. Време е да разберем, че няма принц Кирил, няма княгиня, няма царица. Цар. Има две законни длъжности, приети от депутатите във Великото народно събрание, които твърдят, че имаме цар, първоначално княз, който 1908 година, разбира се, става цар с обявяването на независимостта, т.е. имаме цар и наследник. Аз, тъй като все пак напоследък говорим за актуалните проблеми, какви се виждат предизборните битки, защото политическата партия Благоденствие, Обединение... Градивност. Градивност, Бог. Да. Да. Ще участвате ли този път в предизборната кампания? Ние внесохме в
вчера в Централната избирателна комисия 3520 гласа. Тоест с 1020 гласа повече от лимита, който е нужен. За парламентарните? За парламентарните избори. Ние смятаме, че има прекалено много кандидати за президентските избори. Смятаме, че на фона на това, което се случва, макар да имаме известни забележки, и то не малки към настоящия президент, ние не виждаме кандидатура, която би могла да задоволи нашите претенции към този най-висок държавен пост. И по тая причина не издигаме свой кандидат за, за президент. Аз, понеже споменахте за царя и царете и, нали, преди малко, си спомням, имаше една книга «Корона от тръни». Обаче вие пък имате, смея да го нарека, да, труд «Корона от лъжи». Тази книга, тя е от притчи, които на времето Петър Волгин четеше като финални притчи, да, в предаването «Дим над водата». Притчи за хора и политически влечуги. Точно, да, така, да. И всъщност последната притча... Ами добре, дайте един екземпляр, ще си го купя да четем и ние от тези притчи. Трябва да я признам, тя излезе в два тиража, между другото в тотално мълчание от всички журналисти и преса. Свършиха два тиража, макар че имаше промоции на няколко места и представения. Но да ви кажа защо всъщност не излезе втората част от «Светът след Исус», един огромен защо? Том. Защото последната притча, която трябваше да влезе в «Корона от лъжи», но книгата беше подпечатана и не можахме да я включим, беше свързана с 9 май 2005 година. И там двама от моите герои, такива философи, за които вие казахте, ме питат, докато аз влизам в селската кръчма, защо нашия цар тире премьер не е поканен в Москва на парада на победата. Да, победата, да. И аз отговарям, защото е бил малък за Нюрнберг, а Мадрид е в другата посока. В резултат на това, аз бях спонсор на предаването на Волгин. Да. Моето спонсорство беше забранено. Моето име в национален ефир беше забранено. Сегашния декан на, мисля, че на правния факултет Софийския университет, тогавашен министър, пусна едно специално окръжно, като министър на образованието, че моите речници и енциклопедии не се препоръчват за образователната система в България. А вие сте издали доста. Да. Тоест, попаднах под пресата на едни службогонци, които дори не разбраха какво всъщност им казах. Какво мислите обаче сега за евентуалната кандидатура на ректора на Софийския университет, господин Герджиков, за президент? Ами, аз лично мислих, че господин Герджиков не познава Павлик Морозов, а се оказва, че те са кръвни братя. Това му е в момента функцията. Ами, тя амбразурата не знам колко дали ще може да го спаси. Тя е една предизвестена смърт, господин Колев, защото виждам днес, че ЦИК е задраскала партията на господин Бошков заради, да, закона Магницки. Ако обаче братята американци са така последователни, както не се иска, би трябвало да забраскаме и партията на Бойко Борисов, защото слуховите говорят, че и той фигурира в все още не официализираните списъци, свързани с това дело по закона Магницки. И какво прави тогава господин Герджиков там? Не знам. Ние ще продължим тези разговори с вас. С удоволствие. Много ви благодаря. Не разполагаме с много време, но винаги сте добре дошли да короната от лъжи, да прочетем някой път на нашите зрители нещо, защото аз спомня доста отдавна и спомням тези предавания на Волгин. Да. Да. Те бяха много, много отдавна. Е, не много, но... Но виждате как благодарение на моите притчи това момче израсна и се превърна в такъв доен на българската радиожурналистика. Еми, което, не, да, което на мен ми носи изключително голямо удовлетворение. Надявам се, че и той ви е благодарен. Преди два часа се разделих с него и се държеше точно като такъв. Благодаря ви, господин Гагаров. Благодаря ви за гостуването. Сега е време за реклама.